Здравейте хора, аз съм Теодор Ангелов и днес ще ви дам малко повече информация за мен като цяло. Завършил съм Пагавата Аса Попов с специалност компютърна техника и технологии. Сега съм студент в ВУЗФ с специалност информационни технологии и бизнес менеджмент. В свободното си време обичам да излизам, обичам да пътувам, обичам да се забавлявам като цяло. Имам късмет, че съм посетил много държави и съм видял много неща, от които съм взимал някакви идеи. И като цяло съм видял различни култури и много други неща. В моя канал като цяло ще качвам как да работим с PowerPoint. Защо избрах аз PowerPoint? Избрах PowerPoint, защото на всеки се е сблъскал с това да прави презентация, дали за работа, дали за проект или за каквото и да било. И с моите клипчета ще ви показвам как да създадем PowerPoint презентации от нулата за начинаещи. И това е.